Здравейте, хора! Виждаме се отново пак. Така, днес бяхме на състезание по баскетбол. Ние момичетата, не всички от целия клас, но някой. И значи бяхме на второ място. Пропуснахме часът по математика, защото трябваше да се оправяме. Ето, както виждате, вижте каква коса. Това е като ония тренда. И днес ще ви взема с мен да си оправям косата, че виждате, много е зле положението. Ето може да видите отзад. Абе, не ми се говори за това. Така, сега е времето за махане на ластика. Това ще бъде ужасно, знаете ли защо? Защото имам гел и лак. Гел и лак на косата, да. И сега ще трябва да... О, той ме боли! Ауф, е тук малко боли. О, ужас! Ужас, какво е това? Гнездо! Буквално, хора. Къдрава. Но цялата ми коса е с гел и лак. Аз не знам една моя приятел какво ми е правила. Ама ужас. Така, ще има и втора част на това видео, защото няма да ми стигне времето. Когато се изкъпа, аз днес ще се къпа, сега ще се изкъпа, и после ще направя втора част. Искам да пишете в коментарите колко и давате сега на косата и после ще напишете и в другите коментари колко и давате като изкъпана с Head and Shoulder. И кажете дали Head and Shoulder помага, защото аз имах пърхот от него тук на краищата. Махнах малко, но пак имам доста. Да. Това е, хора. Ще се чакаме във втора част. Не забравяйте да гледате това видео, да го харесате и да ми абонирате. И да се абонирате. Разбрате ли? Ако не го направите, викам Sensei YPD или както се казваше там, с меча на какво си беше, ще ви дойде в къщата. Искам Sensei YPD да ми гледа това видео. Абонирайте се за него. Чао!